Аз съм внук на доктор Никола Чилов. Аз не го познавам, защото той е починал през 1936 година след автомобилна катастрофа, при която е починала и Христина Морфова. Това, което знам за него, е от това, което съм прочел и от разказите на моите родители. Той е един от изтъкнатите български индустриалци. Завършил е прогимназиалното си образование в Асеновград или в Чепеларе, не мога точно да си спомня къде. След това е завършил Търговската гимназия в Свищов и след това с църковна стипендия е заминал за Германия, където в Ерланген е станал доктор по финансовите науки. Поради това, че е бил стипендиант на Българската църква, след завършването на докторската си работа е трябвало да работи по разпределение на църквата и е станал главен счетоводител на екзархията в Цариград. Там той се е запознал с баба ми, Мара Селджоболова по баща, и след като се оженил за нея и след като са минали тези 3 години, се е върнал в България. Доктор Никола Чилов е роден на 5 октомври 1885 година в село Карлуково, сега Славейно, Челебийско, а сега Смолянска околие. Баща му, Чило Николов, и майка му, Гита Чилова Николова, по баща Шопова, са от най-видните семейства в селото. Между многото просветени родове в Славейно, чиловци и шоповци заемат първо място в културния и просветен живот на селото. В България той е започнал да работи първо като служител на чужда фирма, която е имала в Костинброд фактически малка работилница. В последствие той е създал голямо индустриално предприятие за химически произведения, като е изкупил тази работилница, като самия той е станал 50% собственик на новата фирма и имал двама съдружника, единия от които е Димитър Савов, баща на Стефан Савов, който беше политик и след промените в България. Той имал 25% от предприятието, а другия е Тодор Пиперевски, който имал другите 25%. Фактически за начало на това предприятие се смета 1912 година. Дядо ми е прочинал 1936 година и близо 25 години неговия живот е бил отдаден изцяло на развитието на това предприятие. Това, което е останало в мене предадено от родителите ми, е, че той е смятал за своя главна цел в живота развитието на българската индустрия и възхода на България. Самия той е бил един изключително работлив, внимателен човек и един от неговите изповядвания в живота е, че един човек не може да бъде добре, когато останалите хора, с които работи и с които живее, не са също добре. В такъв смисъл той е създавал и е помагал по всякакъв начин на работниците в това разрастващо се предприятие.
По време на неговия живот то се е превърнало в най-голямото химическо предприятие на Балканския полуостров и след неговата смърт то е било в негова чест преименувано в заводи доктор Никола Чилов. След неговата смърт, фактически неговите наследници, баба ми, баща ми и леля ми, са изкупили от Димитър Савов неговото участие в предприятието и от този момент предприятието е станало 75% фамилна собственост и в българската история то е добре известно като заводи доктор Никола Чилов. Основната продукция на това предприятие са били сапуни и известните сапуни Сапун Петел, които още се помнят от възрастните хора в България. Петела е символ фактически на фирмата. Олио от Унива, което също е известно все още и продължава да се продава под тази марка в България. Имало е силно развита парфюмерийна индустрия, пастите за зъби Идеал, пудра Идеал, така също си спомням, казвайки това нещо, че той бил човек, който се е мъчил всичко, което е модерно, прогресивно и научно, да бъде използвано и внедрявано в индустриалния живот в България. В такъв смисъл фирмата е била една от първите, която е ползвала модерната реклама, модерната организация не само на работата и на търговската дейност. И казвайки за пудра Идеал, си спомням, че е бил обявен конкурс за подходяща реклама на козметичните произведения на фирмата и този конкурс е бил спечелен от Дора Габе, която е казала: за красотата на земята Бог е дал жената, за красотата на жената пудра Идеал. Когато след полунощен самотен, на зигзаг се връщаш дома и кискате вихър над жребите ротен и плаче безлунна тъма. Побързай на спиртника прашен, турите ни кино ще завън, на винени пари. Изповядвайки това, че българската индустрия трябва да се развива на база на ресурсите, които има в България, той е развил фактически производството на слънчогледово олио. Това слънчогледово олио е било изнасяне навсякъде по света, било е с изключително високо качество. То е изнасяно включително и в Съединените щати. Слънчогледовото олио и сега не е от най-популярните олия в света, защото отглеждането на слънчоглед, което знам, е свързано в сравнително ограничени райони на Земята. До създаването на тази промишленост фактически от дядо ми Никола Чилов,
В България се е произвеждало слънчогледово олио в малки работилнички, които не са успявали да извлекат максимално маслото от слънчогледовото семе, и същевременно в България се е сеял слънчоглед, който е бил с много ниска масленост. Дядо ми е почнал да внася слънчогледово семе, което е от Съединените щати, което е от сортове с изключително висока масленост, и да го предоставя на селскостопанските работници, и е извършил фактически подмяна на слънчогледа в България от слънчоглед с ниска масленост на слънчоглед с висока масленост, и е започнал да използва всички модерни съоръжения, при което не само е изкупувал масово слънчогледовите рекорди и ги е преработвал, но е изкупувал и всичкото кюспе, т.е. остатъчните материали от всички действащи работилници, които не са успявали да извличат поради това, че са работили с нискокачествени технологии, и допълнително от тях продължава да извлича фактически материалите. Мисля, че много дълго може да се говори по тези въпроси, но неговия основен принос е това, че той е един от създателите на българската индустрия, може би един от най-видните български индустриалци, независимо, че не е първия български индустриалец. Просто той произхожда от семейство, което е закърмено изцяло с възрожденските идеали, и след освобождаването ни от турско робство е живял с тези идеали и е правил всичко възможно за това българският народ да просперира. Той се отнасял с особено грижа към родното си място. Живеейки в София, винаги е помагал с каквото може на своето село, на околността около селото. Винаги хората от родното му място са знаели, че могат да го търсят за съвет и за помощ, и многократно това нещо е правил. Още от неговия баща той му е било вкоренено, че трябва да всеки по-богат човек да развива някаква благотворителна дейност и да помага на своите съселяни. Той е помагал твърде много за облагородяването или не мога да благоустройството на родното си село. Той е един от създателите на Тракийското дружество. Целта на това дружество е било да подпомага културното издигане и интегрирането на целия родопски край в и превръщането му в една част от модерна България. Той е бил подпредседател на това дружество и непрекъснато го е подпомагал, освен с работа и финансово, и е помагал по всякакъв начин за развитието на тази дейност. За възхода на предприятието, създадено от Никола Чилов, е спомогнал изключително много неговото разбиране за това, че най-голямо значение за развитието на едно предприятие има
работата на добри специалисти, които се занимават с изследователска и развойна дейност. Той е успял да намери и да привлече да работят в предприятието много надарени химици, които в последствие са едни от всепризнатите специалисти химици в България. За това много му е помогнал факта, че след Октомврийската революция в Русия, голяма част висшисти и специалисти от Русия са емигрирали към Европа и много от тях са дошли в България и между тях той е подбрал и назначил при себе си инженер-химици, на които осигурил един добър живот, които са останали винаги близки до семейството, някои от които аз помня, защото дори и по времето на социализма, докато бяха живи, те поддържаха връзки с нашето семейство и винаги изразяваха една признателност към него, защото той им е помогнал да се установят и да заработят в България. В така неговата идеология за развитието на предприятието е влизало не само използването на ресурсите на нашата страна като природни дадености, но той е ориентирал и предприятието към използването на всякакви отпадъчни материали от други производства. По тази причина, базирайки се на неизползваните животински отпадъци, в предприятието е била развита фактически силно и производството на тоткал и на други материали. От костит, кожните остатъци и лойта от тоткала, тоалетните сапуни и одеколоните, 25 години творческа дейност на покойния родопочанин доктор Никола Чилов. Отдавна имах желанието да посетя фабриката за химически произведения при гара Костинброд. Едно, че тая фабрика е най-голямата и най-добре уредената не само в България, но и в целия Балкански полуостров от този род. И второ, че нейният основател и създател е видният родопчанин, покойният доктор Никола Чилов. Най-видният и достоен представител на индустриална и стопанска България. От Софийската гара до гара Костинброд с влак е 20 минути. Една разходка. Управител на тая голяма фабрика е господин инженер Александър Бошков, смел и енергичен българин. И не е случайно, че покойният доктор Никола Чилов него е назначил за управител, за технически директор на фабриката. Да командва на толкова много хора, да бди на толкова грамадни материални средства. Преди да предам това, което видях в тая фабрика, ще спомена нещо за историята на фабриката. Тя е основана на 14 август 1912 година с основен капитал 200 000 лева, чужд капитал. На 31 януари 1914 година нараства на 300 000 лева, а на 31 май 1918 година на 600 000 лева. До 29 август 1923 година наименованието на фабриката е била анонимно дружество за производство на тоткал и химически торове. От тая дата насам фирмата на фабриката се промени в акционерно дружество за химически произведения, а днес се назовава Заводи Никола Чилов. Възходът на тая фабрика е неспирен. През 1926 година основният капитал на фабриката е бил 3 милиона. През 1927 година се увеличава на 6 милиона, а през 1936 година достига до 10 милиона.
За сега заводи Никола Чилов са изключително в български ръце. Наследниците на покойния имат 75% от акциите, 25% са откупени от тях след смъртта му. Безспорно е, че досегашният голям успех и бързо развитие на фабриката се дължи най-много на скоро починалия доктор Никола Чилов. След смъртта на дядо ми доктор Никола Чилов е била издадена книга, посветена на неговия живот, която се нарича Доктор Никола Чилов – личност и дело. Ето какво намирам в тази книга за организация на фабриката. Неспирен възход на фабриката личи и по това, че първоначално фабриката е имала за цел да произвежда тоткал и химически торове, а сега при неговата смърт има следните отдели. Първо, отдел за екстрахиране и рафиниране на растителни масла за ядене и индустриални цели. Второ, отдел за втвърдяване на растителни масла за индустриални цели. Трето, отдел за сапун за пране. Четвърто, отдел за глицерин, суров, аптекарски и за военни цели. Пето, отдел за тоалетен сапун. Шесто, отдел за парфюмерийни изделия. Седмо, отдел за консистенти и текстилни масла за индустриални цели. Осмо, отдел за кожен и кокален тоткал. Девето, отдел за екстрахиране на костен мас. Десето, отдел за приготвяне на изкуствени торове. 11. Отдел за приготвяне на брикети от слънчогледови трици за фураж на добитък. Специална работилница. Фабриката има своя специална централа за енергия и пара, обслужвана от два модерни парни котли от общо 460 квадратни метра нагревна повърхност с 36 атмосферно налягане и два генераторни турбинни групи с обща стойност 900 конски сили. Тази централа обслужва с енергия 118 електромотора и пара за целта фабриката. Доктор Никола Чилов е имал широки социални контакти, които се простирали от контактите му с самите работници в предприятието, което е ръководил, през контактите, които е имал с хората от родното си място, до всички контакти, които са били изграждани в интелектуалния елит на България. Той е бил особено близък с Екзарх Стефан, който по това време е глава на Българската църква. Екзарх Стефан е от село Широка лъка, Смолянско. Те са се познавали още от деца и през целия си живот са били близки приятели. Самия Екзарх Стефан се е чувствал винаги близък, бил близък на семейството. Той ме е кръщавал мене и брат ми. Той е произнесъл надгромно слово при погребението на дядо ми. Аз разполагам с доста лични писма, които са писани до баба ми, до баща ми от Екзарх Стефан. Както казах и по-рано, Никола Чилов винаги е смятал, че може един човек да живее добре, само когато всички хора около него са добре, и е правил всичко възможно да подпомага хората, с които е имал някакви контакти. Той е подпомагал много работниците, с които е работил, които винаги са се чувствали в последствие задължени и са изказвали с години след неговата смърт своята признателност към членове на семейството. И днеска и техни деца при всякакъв контакт са изказвали възхищението и задължението, което са чувствали към доктор Никола Чилов, техните родители. Същевременно той е отделял значителни средства, за да
подпомага развитието на тракийското дружество, да подпомага културния и интелектуален възход в България. Той е оказвал помощ на български артисти, сред които е и Христина Морфова. Самият той, като най-голям брат в семейството, е издържал през своето следване своя по-малък брат, доктор Константин Чилов, който е един от основателите на българската модерна медицина, на чието име днеска са кръстени редица болници, клиники в Александър Невски, която клиника по вътрешни болести фактически той е създал. Семейството на дядо ми е било близко с една от най-изтъкнатите български певици, Христина Морфова. На 30 май 1936 година те с други свои приятели решават да отидат на излет в Розовата долина в Казанлък. И Христина Морфова заедно с баба ми и дядо ми са пътували в автомобил на дядо ми, който е каран от професионален шофьор. И на връщане от Казанлък те катастрофират, като при катастрофата Христина Морфова умира на място, а дядо ми с сравнително леки контузии постъпва в болница, започва да се възстановява и на 14-я ден след катастрофата почива в резултат на емболия, получена в резултат на тази катастрофа. Доктор Никола Чилов е бил близък приятел с професор доктор Асен Златаров. И ето какво е казал във връзка с неговата смърт Асен Златаров за него. Доктор Никола Чилов е една наистина реализирана природа. Трудът, работата бяха за него нравственост, здраве и там бе неговата радост. Той често ми е казал: професоре, аз не искам пари за влог в банки или чужди валути. Те са за мене средство за нов градеж на промишленото дело. Тук е моята страст и жизнена цел.